Ai, start na hadi. Sigalu bak işte mre. Това не е съдба. Добавя пръготи се за твоята смърт. О, има ре! И аз имам ре, какво си мисли? На мен всичките ми оръжия са голден. На мен е пик. О, павка, ако те убиеш, си ги взема. Да, знаеш. На някой му набих 20. На мен. Не, ако не спи това. Не съм аз. Друга. А, да, бе, не си ти. Аз вече да почвам. Рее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 eeeeee
канале. Он някой го убих, много жесток. Аз ще го... Лайк и... Сега ще го носко от напътка. Кошмар. Да, много близо мина. Нямам представа какво правим на строя. Не, точно на хайнграунд е. Аз трябва съм на хайнграунд за това. Къде си бам? Да, всичко от тебе си. Моско! Да. Рре! Има рре, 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 рре. Има ли рре? Има, има. О, RPG! Нема рре, ама има RPG. На. Сега да зим, и да зим. И да зим. А. Да зим туи. Ако е с RPG? Не, не съм аз. Не, аз не съм успял да го взема. А, не, успял съм. Аз съм голям кръга, знаете ли? Е, пак ще го носколквам. Искам го. Тук е павката. Хора, гледайте, великолепния ми носколк, че ще видиш. Абе, Любо, стига, бе. 31. Малко забавно. Но скопна, брат! Но скопна, брат! А? Майко! Мирси. Сега павка гледай да се научиш на репетич. Бай, облизи как мръв на смърси. Фу! Как ни го хитна, бе? Не, тъй. Сега ще хит. Хит. Давай, директно в помпата. Не. Серпенджит, серпенджит, серпенджит. Не, не, не. Давай, брат, на тебе се разминават до ухото, брат. Разбираш ли? Дай серпенджито. Чупи, чупи. Второ място, хора. Не. Да умрях тук. Еми, ай да ти оставя аз победата. Е, нали трябва и любовта да се радва? Да, да. Дай павката ще се радва. Само да не те уби любовка павка, защото ще е доста смешно. За мен. Разбира се. Аре, къде си? Не, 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 паста, паста! От 21. Аз да не съм слаб студент. На някой му набих 31. На само на 100.
Dobro, já se rozberem ty. Majko. Ten na lubáka stojí něco. Daj, Pavka tam. Няма ли се получива? Що няма, аз имам 8 патронов с миниган, така че... Не знам. Чума. Кой е истина? Майко. Той ще го ресна. Кой е? А, ще го изрезна. Е, получи ли? Не, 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 няма да реша. Не. Ари, павката се радва тук. Това беше супер. Е, че няма да го. Се радвате, момчета. Давай, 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 да видим колко. Не. Аз да го оставя никога. Не, айде да се видим. Там и толкова. Ся. Ця... Ари, хвост. Ари, са правим ли? Ари, ари, да че спакам! Ай, ма Джон Сина! Тан-таран-тан! Ора, искам някой да го клипне това с колкова и да го прати на някой. Аз ще прати да се науча да играя това най-то от най-големия нук на света. Ай, някой ма! Ай, ним наби демидж, мерси мъчета! Не, няма още е малко така. Ай, както ти искаш прави, ще го изкъртя доста така. И така прави на много добър. Аз ти помагам, ти ма стреляш. Какво помагаш? Аз... Тос брат лубака се отрепи, брат. Не. Да, брат, лубака той има на цели с... Не се убейте, брат. Не. Смърт на смърт. Не бутай! Ана, она, да, я. В TikTok има някакви деци показват за на реверт акаунтите. Ако искат да влез да имат точки някои. И... Ма, как се взимат повече точки, отколкото трябва, в принцип? Как, как? Има някакви хакове. Имаш точки, отдолу по това, къде ти пише да вземаш точки, ти пише какво трябва да направиш. Ако правилно си стегнеш игра, ти пише отдолу кой левел да станеш и като си... Да, да, ама... Не, питам това, как примерно, защото някой... Аз примерно за да направя това, вземам 50 точки, пък те вземат 250 точки. Ето не знам. Не съм много запознан тя с приложението, ама някой нищо не знам. Майко... Не знам едно приложение, където... Ай, не мораш да си купиш джемпове. Нали, не да си ги купиш, да изтеглиш играйте да идем. А кой е този дип на спами, бе? Моя павката. Я же! Никой ти не стреляш, аз не съм аз. А не, ти павката? Да, бе. Мхм. Павка, не знаеш, че сме дядите? Мхм, че ти Не. Не искаш да ме убиеш, не искаш да ме убиеш, не искаш да ме убиеш. Да си. Едно лубака. Павка, имаш ли снайпер? Не. А имам, да. Е, не трябваше да го взема. Майко, как са. Давай, убий го с RPG. А, да. Де пак RPG? Иде! Не, стига бе брат, аз съм го пикекс над пусма спами. Е, Любо, много си лош да знаеш, чакалиш като някой мишка от всякъде.
Аз се бия, аз се бия ти. Кой ти каза? Имам, тая игра имам резервен план обаче. Чакал на що сте? Тъй ся. Вие какви планови имате, не знам, ама аз имам стратегически план, който сега ще го изпълня. Ще го приложиш върху нас. Сега ще е нормално да му убиете. Да, рация, това ако не си уникила... Не, аз чупя един пай. Не изпаската за малко са цилнен буквално. Направо. Ама защо? Защо ми такова лънч пада? Не мога да разбера. Лъкнах ти го е. Да. Чупих това. Чакай. Давай искам със стил да го прибиш. И ляха мазен. Яба! Давай. Къде ще е? Дай му паса с помпата. Или с кара. Защо? Ще завършам второ или първо. Второ или първо. Защото... Шо... Давай, искаш да видиш как ще завършиш на последно. Един и не ги скача на мене, просто да ме е по-лесно. Ай, с кой се занимавам с глупси? Ай, аз... Що? Как не го хитна, бе? Бака ми, бака на те, лоу хакер там! Турбо хакер! Айде, лек! Турбо хакер! Дай му... Да, Любо, искаш само на тебе да се скочим първо? Да, Любо, е първо. Абра, той че кали, брат! Той че кали, не мога го видя кали! Точно това. Него му е предимството това. Еми, аз чакам да се... да избити. Се, заради това чакаш да се доизбими, зато и слушаш в по-предните места. Е, много ясно. Много ясно, ама сега ще виж колко е ясно. Дай по любака. А, давай. Добра, то с къде, бе? Да не е този дец спам на 1100 км. С миниган. Да, ясно. Този. Къде са? Че любака чакали просто... Кой да се ги? Ще ми съкратя живота. Еми, това е края на клипа.